И здравейте хора, аз съм Бренджи, а това е втори епизод от проекта на Happy Wheels. Така, няма съм представя какви нива ще играя. Много влизам на Browse Levels. И така, чакам да заредят. О, момент, само направя на нещо и идвам след секунда. Така хора, отново съм тук. И така, да си изберем едно ниво. I will break this level is too easy to die one. Аз съм представя какво означава. Каза, че е лесно това ниво. С какво ще минем? Дай с това колело. This level епизод 1. Добре. Вот, сега така бавно. Тето може и да умира. Се мърдат децата. Умира. Нещастно дете. Така. Чупим столове. Чупим, палим котки, галим. Беше тъпо ниво. Трябва нещо по-свестно. Тук какво пише? New level $9.9. By John Cena, play his the wine. Сега назад. Трябва да скоча. Да. Another one. Oh fuck! Добре, това ще го мина. О, не! Много съм прост. Много съм зле. Знам как ще го мина, хора, спокойно. Тук те няма на атака. Засилка. Скачаме. Another one. Добре. Стоп. Малко така. Това е лесно. Това не е лесно. Просто трябва да го схванете. И е лесно. Добре. Блуз с 5 звезди, ето това. Добре, разбрах. Фак! Не, какво да правих? Не, много съм прост. Добре. Не бе! Абе! Фак! Как подявалите? Какво? Не бе! Не тука бе! Не бе! Така? Бре, смисъл, разбрал. Не бе, не, фак, не се нас. Аз знам как да го мина, но не се много. Кое е това ниво? Нещо си. What? Почавате това? Бадала измислил го яко. Да, яко е измислил това сърцето да... не да прочета. Но къде е карат? Добре, не го разбирам този език. Сега ще го... Това е яко измислено. Трябва съм честен, това беше измислено яко. Това е ниво... Трол левел. Да, ще видим. Добре.
Мен това беше тъпо, искам нещо да ми е интересно, този не го разбира, няма да го чета. Взема, разбира се, това моят приятел с детето, смърт за децата. О, добре, детето умря. Добре, с хеликоптер всичко се минава много лесно. Нямам крака! Добре, явно не всичко е толкова лесно. Като се по-нагоре. Ой. Не. Защо падам? Добре, сега искам да падам. Добре, лети. Какво, защо? Що нямам? Не мога да се призмя. Давай. Здравейте, хора, здравейте. Какво има тук? Какво има? Уху! Победихме! Толкова трудно беше с хеликоптера, че какво да ви кажа? Така. Super easy, so please play. I tell you very easy, you can't pause. Just go forward. This level is very easy. Що подарите ми дадете 5 звезди на тия прости? Смисъл... Да. Hey guys, please rate. Това е много грубо! Това е мега грубо! На мен това ми харесва. Явно трябва и двете деца да играем. Ха-ха! Разпиляха ги! Ха! Смърт за децата! Този епизод така ще се казва смърт за децата. О! Кетча! Това ми харесва. Стана. Добре, ще го почна от начало. Ама... Добре. Shift, Z. Това да правя? Бабо Джаня да правя? Добре, искам да стана. Да направя една корена преса. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Даже имам почки вече. Най-вероятно. Добре. Следващото ниво. Много тъпи нива. Сега си моят човек с колелото и детето. Полджъмп не се играе полджъмп. Не, къде отида? Play now. Добре. Какво трябва да направя? Падам. Хубаво де. Не. Това е мега тъпото ниво. Няма да се занимавам. Пак моят човек. Това... Това са ми люби... Това е направен мега тъпо, който го е правил да го духа. Да, нищо да не го прави. Умирайте, кучки. Умрях ли, бе? Не бе. Блин, да как се казват. Къскадат я нива?
Искам да играя такъв вид игра. Нива, много ме кепа. Да! Да, трябва да се хвана. Хвани се. Това е яко. Това е яко. Трябва да успя да мина. Банеш вода, аз съм най-добрия. Да. Да. Escape. Сега ще видим какъв е този escape. Разбира се с моят човек. What? Знам как ще го мина. С хеликоптера, разбира се. Не. Бре. Тук се обърни се. Добре. Fuck off! Добре, ще сменим героя. Ще го меним с... Каква е та? Много съм бърдам сюда. Много. И така правим сега. И така. Добре, така се взема надолу. Това гъба ще ми стопли. Това беше гадно. Саднах се. Дай ми сюда. Какъв акробатик само. Акробат. Малко! Още на ниво. Това с 5 звезди. Хайде. Без малко. Газ. Ще ми пука. Газ. Добре, пукаме. Тук правим така. Тук така. Ще намеря някаква. Трябва да е детето! Смърт за децата! Това е спирач, добре. Мамка ти... Хайде! Почти! Давай! Това ще го мина. Добре. Така. Давай. Вън. Давай. Фак. Това го схванах тук. Вжут. Добре, това е лесно. Сега, спри. Добре, детето е мъртво, но аз съм мъртъв. Fuck off! Добре. Не. Детето умря, но и аз умирам. Само децата трябва да умират. Дай газ. Бе, последен опит. Много съм бърдам, господа! Уникален съм! Добре, хора, надявам този епизод да ви е харесал. Да харесате, да коментирате, да споделяте, да правите каквото искате и да. Чао!